Ой, зайка бойка. Ой, зайка бойка. Кой мамо ще закъпи след малко. Кой е ръжо? Да, мамо, да, капчинки моя. Айде това. Кой мамо ще къпим сега? Малко да се разсъниш. Ти сега ще се облечем. Нали, маменце? Ох, че гладно детето вече. Гладна ли си, мамо ти? Ай, тръпченки. Али? Ти не спали се, мамо? Като почнем да мляска, значи... Малко да се разсъни и да се обличаме. Да. Това хубавото детенце да го изкъпим. Сега си яде ръцете. Къде те са моите, ще ги правя каквото искам. Ядем пъни ръце. Шушана. О. Бъди. Много сладки. Много сладки тези чорапи.